Село Стефан Караджово се намира в Южна България, област Ямбол, община Болярово. Селото е родно на великия български революционер Стефан Караджа, на когото е и кръстено. Днес то още носи своята историческа гордост. Тук, сякаш от всеки ъгъл, се носи исторически факт, който те кара да се гордееш, че си българин. Няма как да не усетиш, че си попаднал в село, изпълнено с признателност към своите герои. Няколко са паметниците, които напомнят на съвременниците, че са потомци на славна личност и че тук са се организирали бунтове срещу безмилостната Османска империя. Влизаме в кабинета на кмета на Стефан Караджово Тодор Куртев с нарастващ интерес, защото въпросите ни към него са много, а и знаем, че информацията, която той има, ще е повече от увлекателна. Не сме се излъгали нито за миг. Още от първото си изречение кметът започва с исторически факт, който приковава нашето внимание. Стефан Караджово е първото българско село, което е сменило турското си име с българско след освобождението на България от турско робство. През 1889 година с указ 609 на княз Фердинанд местната управа взима решение и сменя името от Ечме, става Стефан Караджово. Знаете, тук е роден националният герой Стефан Караджа и това е за нас една голяма дата. Тази година на 18 декември отбелязахме 125 години от преименуването на селото. В момента в селото живеят около 500 човека. Както в почти всички по-малки населени места в България, и тук има осезаемо присъствие на ромския етнос. Кметът разказва и за други факти, с които е известно селото. Стефан Караджово е едно от най-големите села в община Болярово и с едни от най-големите възможности, които съществуват на територията на селото. Това е село с големи традиции в историята, в културата, в образованието. В момента селото наброява около 500 човека, от които вече мога да кажа, че 50 на 50 са една част роми, другите българи. Застаряващо население са българите, младите са от страна на ромите, но това не пречи заедно да живеем. Най-интересно за туристите е къщата музей на Стефан Караджа. В нея научаваме повече за героя. Роден е на 11 май 1840 година. Баща му Тодор Димов е внук на странджанския големец Никола Озуна, починал през 1817 година. Никола Озуна е един от подбудителите на странджанската буна от 1810 година, довела до опустошаването на богатото турско село Караеврен в Странджа планина. По материални причини семейството на Караджата се пренася през 1844 година в близкото село Дюкмен, днешно Лиярово, област Ямбол. През 1846 година се прехвърлят в Лудогорието, а през април 1847 се настаняват за постоянно в Северна Добруджа. Оттам историята на Стефан Караджа е известна на всеки. Геройски подвизи заедно с Хаджи Димитър и Желю Войвода, постъпване във Втората българска легия и безброй битки с османските поробители. Къщата музей на Стефан Караджа е обявена за паметник на културата от национално значение. Един от 5 такива обекта в Ямболска област. Къщата е възстановена върху имота, където е живяло неговото семейство. В нея е поместена етнографска сбирка, големи пана с родословието на революционера, портрети на Караджата, както и копие на знамето на четата, водена от него и Хаджи Димитър. Проблем пред кмета на селото е, че от края на 2014 година в музея няма уредник поради съкращаване на щата. Все пак Тодор Куртев се надява този проблем скоро да бъде решен и отново да се намерят пари за човек, който да посреща гостите на селото с ценна информация за Стефан Караджа и експонатите в къщата музей. В двора на къщата се намира и първия паметник на Стефан Караджа в България, поставен от сестра му Търна през 1895 година. Извън сегашния двор на тази къща е възстановен кладенец, който е използван от рода на Караджата. Легенди разказват, че в него бащата на Стефан Караджа е хвърлил един турчин, който е задявал Караджовата майка. Независимо от това, че е живял малко в село Ечме, паметта за него и за селото му като родно място се пази и днес.
Едно от доказателства за това е паметникът в центъра на селото, който показва истинското величие, сила и мощ на Караджата. Издигнат е през 1953 година. Интересни факти за него ни разказва жителят на Стефан Караджово, Георги Тодоров. Като дойдоха от София архитект и художник, ни харесаха портретите, които има Стефан Караджа в читалището. Не можаха да ги харесат. Аз имах в двора, в къща, портрет на Стефан Караджа от календар някакъв си. Чичо ми го е купил от 34-5 година, не се знае кога, но оттам е отразен от календарката и годишните календари. И е сложен в рамка с портрет, с стъкло. Отидох и го донесох да го видят архитекта и художника. Татаров беше единия, път другия забравя как си казва. Веднага като видях, това търси, ми казва. Тоест паметник е направен по портрет, който ти си дал. Да. Баба ми казваше, не го давай, няма да ти го върнат. Това нещо, казва, е ценно. И действително не го върнаха, но паметника стана под това. Тогава беше също населението взема дейно участие. Камъните си добиваха от специални хора в едно село тук на 30-40 км сиво камени. И ходихме там младежите с камиони, които имаше ТКЗС, да товарим с карите на големите камъни. Тук до нас на площада и каменоделци дойдоха и ги дянаха. Цялото село беше заангажирано с този паметник и действително си не можа за 24 май да стане, но мисля, че на 9 юни ли беше, 11 ли, тогава се откри. Коя годината? 59-та година. Друга забележителност в селото е църквата Успение Богородично. В тази църква е кръстен Стефан Караджа. Това е най-старата църква в област Ямбол и една от най-старите в Странджанския край. Църквата е с най-ранна датировка 1763 година. Тази година е била написана на старата църковна врата. На иконите в църквата личат годините, когато те са дарени, като най-ранната е 1835. До входа на църквата е вградена паметна плоча на загиналите жители на Стефан Караджово по време на Балканската и Първата световна война. Въпреки че днес църквата е в неогледен вид и се нуждае от ремонт, тя остава един от основните поводи за гордост сред местните жители. Стефан Караджово е известно и с минералните си извори. Водата тук е близка до показатели с тази в известния чешки курорт Карлови Вари. По времето на социализма тук е имало санаториум, който е използвал лековитата минерална вода. В санаториума са работили над 20 местни жители. След 1989 година, както повечето работещи неща в България, санаториумът затваря врати. Една от легендите на селото е свързана с прословутия крастав кладенец. Името му идва от това, че самата вода лекува всякакви кожни нарушения. Легендата гласи, че в миналото стадо овце се е разболяло от краста и стопанинът е решил да ги потопи в извора насред полето. Животните оздравяли след няколко дни. Сега краставият кладенец е оформен като басейн с малък параклис и място за отдих. Точно там е и мястото, където е издигнат още един паметник, който отбелязва поредна историческа истина, даваща още един повод за гордост на местните жители. Паметникът представлява голяма колона, обгърната от развятото революционно знаме. Символ е на Странджанската буна, ръководена от известния Индже Войвода. От историческата местност се насочваме отново към селото и по-специално към местното училище. Там ни посреща директорът Митко Дичев, заобиколен от учениците, на които той заедно със свои колеги ежедневно се опитват да предадат нови знания. Училището съвсем логично носи името на местния герой Стефан Караджа. Според ръководителя на местното школо, той е на режим оцеляване, а в него учат 99% ученици от ромския етнос. Господин Дичев, намираме се в училището, на което вие сте директор, в село Стефан Караджово. Няма как да се казва по друг начин, освен Стефан Караджа, местното училище.
Тази сграда, разбрахме от вас, че е строена през 1900 и коя година? 1930 година е построена. До сега се функционира. Много подобрения са правени. Парно отопление. Колко човека в момента учат? Колко деца учат? 80 деца са в момента. Предимно циганчета са 99%. Лесно или трудно се управлява на училище в днешно време в едно малко село като Стефан Караджов? Да, ние сме малко типично селско училище. Трудно се управлява по много причини. Значи, в продължение на 10-15 години работим на режим оцеляване. Когато човек живее или институция на режим оцеляване, тя оскотява постепенно. Много проблеми имаме, повечето са социални. Обличане, значи превръщаме до голяма част от училищната политика в социална политика. Трябва да ги нахраним, трябва да ги обличем, трябва да направим училище едно сигурно място за пребиваване, като имам предвид, че идват от семейства, където боят и рогатните за нищо ги нямат. Успявате ли да ги заплените с истории за Стефан Караджа, за други местни герои, Индже Войвода и как те възприемат сегашното поколение тези истории? Ние сме тук патриотично село, както и вие сте така патриотична телевизия. И в тая насока работим. Има клуб за народни танци, училищен хор, който по различните празници се отбелязват. Закупили сме носи, участваме даже в общински детски комплекс в състав за народни песни Боляровче. Директорът на училището в селото е с над 45 години стаж в образователната система. Няма как разговорът да не тръгне в посока сегашната образователна система и да не направим сравнение с тази от преди 1989 година. Дядовците и бабите на тези деца, които учим, са по-образовани от тях. Значи, може да се представите сега какво е. Новите ценности, наречени европейски или атлантически, замениха истинските ценности на времето, които бяха, християнски ценности. Сега над 50% от децата живеят в непълни семейства. Много от тях не получават детски. Представете си как живеят. Други пък семейства живеят, ромски семейства, само с детските. В този смисъл аз твърдя, че ромите на времето живееха по-добре, работиха и образованието им беше по-добро. И може би си повтарям, като кажа това, че ако няма качество на живота, не може да има качество на образованието. Богатата история и уникалните природни дарове прави село Стефан Караджово притегателно място за хора, търсещи спокойствие. Кметът на селото ни разказва, че в последните години има засилен интерес към закупуване на имоти в селото от страна на руски граждани. В момента имам над 10 имота къщи, които са продадени. И това също... Продадени са на руски граждани. На руски граждани, да, идват, много харесват тук природата, изобщо хората, посрещането. И последно така, има един недоимък, как да кажа, на къщи. Търсят се имоти, обаче къщите свършиха за момента. Дига им се цената, сега даже покрай продажбата на санаториума, това също оказва негово влияние. Какви граждани идват тук от Русия? Какви граждани изявяват желание да закупят къщи? Мога да ви кажа, че идват интелигентни хора. Имам професорка по храните, инженер. Две рускини купиха една миналата година къща, които са заслужили художници на Русия. Имам също руснак, републикански шампион на Русия по бокс. Така че интересни личности и най-важното, много им харесва селото, природата и те са от Санкт-Петербург, мисля, и някакъв град там до Москва. И с нетърпение чакат сега да се завърнат на пролет и да заживеят постоянно. Имаме също така
клуб Движение Русофили, които организирахме. Така. И мисля, че той спомага много за нашата дружба. Родното село на Стефан Караджа ни заплени и нас. Не искаме да се разделяме с паметниците, които ни напомнят за героите. На тръгване кметът на селото ни направи ценни и скъпи подаръци. Портрет на Стефан Караджа и книга за село Стефан Караджово. Село, което остава завинаги в сърцата на всички, които поне веднъж се докоснат до него.